Здравейте, пичове и момичета! Както виждате, аз отново се завръщам. Този път съм смешната. Така, нека да приготвим едно ястие, което аз съм изобщо не подозирам. Да започваме. Айде. Да ви кажа. Опа! Аз още не съм си го направила. Подготвила съм си една паница, в всеки случай, и една лъжица. Не надявайте какво е това. Това е просто... Айде, ще измия. Така може да си седе. Така, нека да започваме. Шубата фото. Вижте какво си купих. Не си го купих аз. Подарък! Това е от Minecraft. От Kaufland вече имат нова колекция от такива стикери. Даже можете да си ги залепите или на раницата, или на нещо друго. Мисля, че това е стикер. Да, наистина е стикер. Така. Това може да се лепи наистина. Но пък аз не подозирам да има нещичко. Хайде. Слагаме го ето тук. Хора, това не е стикер. Така, и също така има там раници, низи серии, термос. Каквото искате, можете да си купите. Кутия за храна, топ неща. Айде да започваме! Докато пусках видеото, вече съм нарендала зеленчуците, както да това. Млекото съм го сложила. Сега остава само да се разбърка, хора. Сложа. Хора, това влезна в окото. Така. Искам да ви кажа, че това е най-ужасно. Не! Запаси! Ола-ла! Ола-ла! Майко! Това е така. Да се виждам мене, не това. Кой се излезаваш там ти? Малък. Не, това е люто. Не искам да го докосвам. Това и олио съм сложила. Добре, ето как се получи буквалната смес. Искам да не се разлее. Ето. Така. Много да не слезе зето. Вижте какво се направи. Хора, вижте на какво приличам. Хора, това да ви кажа е Мале. Това е жестоко, бе. Погледнете. Това е... Шегувам се, това е фотошоп. Това е фотошоп. Правих го. Преди малко си настроих камерата на фотошоп. Така, много се радвам, че ще... My God. Казах Big Brother. Както е. Хора, изчакайте малко, че това ще е така. Абонирайте така.
Абонирайте се за втора част. Тя ще бъде точно днес. Бай-бай! Обичам ви!